Въпреки че в този случай не ви достигна малко, какво не ви достигна днес? Бяхте много близо до чудото и да тези 18 точки да ги направите на 19. Ами първо благодаря. Мисля, че известна доза късмет, може би имахме някои отворени шута на края на матча при 12, 14, 13 точки, не съм сигурен. Някои отворени шута, които не вкарахме. И мисля, че това беше основното, което ни достигна. И съжалявам, че не можахме да постигнем игран финал. Макар че не успяхте да отстраните Левски, една победа над най-силния отбор, поне до сега България, със сигурност е добре за самочувствието на отбора. Разбира се, така е. Спредено ще подигнем и духа в отбора и всичко, но пак казвам, има по-скоро сме разочаровани от факта, че не можахме да скосираме финала, как се явно може. Показахте, че може да побеждавате Левски, нещо, което напоследък не се случваше много често в шампионатните срещи. Сега следва пауза в първенството, националните отбори. Асен Николов, старши тренер, сподели, че идеално време да се изчистят някои детайли. Добре ли е паузата, впрочем, за Белтекс? Да, определено. Смятам, че има аспекти в играта, които може да подобрим и съм сигурен, че ще работим от тях. Следват още няколко мача след това, след подновяването на програмата. Три поредни гостувания и един матч, който е в пауза. Можем ли да кажем, че и там късмета не е на страната на Белтекс? Те още са почнали, не се знае. Така, ние всеки матч има да играем, да за победа, така че дали сме вкъщи гости, няма толкова голямо значение. Няколко думи за предстоящите сезонни квалификации, ти си повикан в националния отбор. Не знам честно така какво да ти кажа. Отивам с... радвам се, че съм повикан. Отивам да... Аз не знам какво честно да ти кажа. Това е дебют за теб. Да, за в мъжкин сън набор това е дебют. Бил съм при господин Минчев, също така 18 годишен и 20 годишен. Работил съм с него и се радвам, че имам пак тази възможност.